Еми, Искам във вас да намеря потенциала. ами няма потенциал, аз съм непотенциален. Не потенциален. Да, да. Какво се занимавате вие? Кото има? Желязо, бакър, стира. С нищо. Отигли сте толкова много пари? За и бел. Пак е нещо. Еми да, Пак е нещо. да. Но сега това удоволствие трябва да се го заплатите. Така ли? Ще ви дам неговите 300 фи. Нали ви е ясно? Ако можете, накарайте ме. Here I come. Oh, here I come. Можем. Добре, Направили сме всички постъпления, кредитите ви да станат съдебни окей, и да започне с принудително събиране. окей. Което означава, че вие нито ще може да намерите да се нещо. Нещо. Да излезете от сивия сектор да работите и да имате нормален живот, нито ще може да ползвате нито една от финансовите институции в България. Аз нямам нужда да ползвам финансова институция. Мисля, че вече виждате, че от 7-8 години нямам нужда въобще, не ми пречи да имам запори и така нататък. Пречи ви и то много. На вас ако ви Правите, че пречи, не ви пречи. на вас ако ви пречи, на мен не ми пречи.